Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. ВАС нареди ЦИК да регистрира незабавно ДПС ново начало за парламентарните избори. Как другото крило на ДПС може да участва във вота на 27 октомври? Харис срещу Тръмп. Кой победи в големия президентски дебат на Съединените щати? Искам да спра войната. Сега Путин щеше да седи в Киев. БНБ налага ограничения за отпускането на ипотечни кредити за домакинствата от октомври. За предизборните сблъсъци, юридическите сюжети и новите политически проекти. В още от деня преподавателят Орлин Колев и независимият депутат Виктория Василева. Здравейте с новините в 18. Развръзка за това как ДПС ще участва в предсрочния вот на 27 октомври в последния възможен ден за регистрация. Върховният административен съд разпореди ЦИК незабавно да регистрира коалицията около Делян Пеевски, Движение за права и свободи ново начало. Решението на върховните магистрати дойде на фона на продължаващата юридическа битка между двете фракции в движението. Лоялните на Доган ще се явят на изборите пак като коалиция, но с наименованието Алианс за права и свободи. Битката в съда и тази пред ЦИК в днешния ден проследиха репортерите ни и сега включваме Иво Никодимов. Иво, защо ДПС ново начало получи предимството да включи партията в своята коалиция? Добър вечер. Днес в съдебната зала се оказва, че коалицията Движение за права и свободи, ново начало, е основана още на 27 август тази година, а коалицията Демокрация, права и свободи, тире ДПС, е основана два дни по-късно, на 29 август. Върховният административен съд прие нещо, което е приемал и при други подобни казуси, както във Върховния административен съд, така и в Административен съд Стара Загора, а именно, че би следвало да се зачита за валидно заявлението за регистрация на Движение за права и свободи ново начало, което е подадено с двата електронни подписа на представляващите коалицията 5 минути след полунощ на 2 септември тази година и неправилно ЦИК не е разгледала това заявление самостоятелно и не се е произнесла по него. Също така неправилно Централната избирателна комисия е приела, че заявленията на двете коалиции ДПС ново начало и Демокрация за права и свободи тире ДПС са подадени в един и същи момент. Именно поради тази причина Върховният административен съд приема, че абсолютно неоснователно на Движение за права и свободи ново начало е отказана регистрация за изборите и съответно Върховният административен съд задължава ЦИК незабавно да регистрира коалицията около Делян Пеевски за участие в предстоящите парламентарни избори. Днес от ДПС ново начало запазиха мълчание. Те до момента не са изразили никакво отношение по съдебното решение, но лоялните на Ахмед Доган от ДПС коментираха това буквално преди минути. Обръщам се към всички структури на истинското автентично ДПС, към всички наши чинове и симпатизанти, че истинското автентичното ДПС ще участва на изборите на 27 октомври. Всички те ще имат възможност да подкрепят ДПС на доктор Ахмед Доган, ще подкрепят принципите, идеите, идеологията, която е с участие в формацията ни, партията ни, повече от 30 години в политическия живот на страната, една утвърдена политическа сила. Относно решението на Върховния административен съд, ние казваме категорично, че
ще видим всички възможности в правната рамка, след като не коментираме по принцип решението на съда, но са нарушени всякакви правови норми и се консултираме и обсъждаме с юристи, с адвокати по какъв начин то може да бъде оспорено и да бъде обжалвано. Макар че тук вече юристи ще се произнесат. Иво, какви са юридическите възможности пред обединените около Ахмед Доган, членове на ДПС, да участват в изборите? Джевдет Чакъров по-рано днес не коментира по какъв начин точно ще участва в изборите. И въпреки това, че гарантира на техните избиратели, че ще могат да гласуват за тях, но в последните часове от срока за подаване на документи за регистрация, тук в ЦИК пристигна Румен Йончев, който подаде документи за регистрация на коалиция Алианс за права и свободи, в която участват двете партии, ГЛАС и Земеделски народен съюз, които пък бяха партньори на лоялните на Ахмед Доган в коалицията, която получи отказ за регистрация, а именно Демокрация, права и свободи, тире ДПС. Чуйте какво каза Румен Йончев пред Милена Кирова. Тук сме поради причината, поради която всички са тук и вие сте тук, за да регистрираме коалиция Алианс за права и свободи. Разбира се, ние не крием това, че ДПС реално също ще участва при нас. ДПС на Доган. ДПС. Така най-вероятно на изборите на 27 октомври ще видим срещу Движение за права и свободи тире Ново начало, Алианс за права и свободи, в което като кандидати за народни представители ще бъдат Джевдет Чакъров и лоялните на почетния председател на ДПС. Иво, благодаря ти. Ние оставаме в ЦИК, защото регистрация и на ГЕРБ СДС в днешния ден, така за участие в вота на 27 октомври, са внесли документи 28 партии и 11 коалиции. Предстои проверка на документите от страна на Централната избирателна комисия. А партиите вече мислят за управленски коалиции след вота. Провокацията дойде от лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който обяви, че естествените му партньори за управление са участващите в сглобката, плюс ИТН и БСП. Борисов отново предложи джентълменско споразумение, а как парламентарните партии приеха тази заявка, репортажът е на Милена Кирова. Преди вота и резултатите от него, лидерът на ГЕРБ отправи предложение. За мен е честно да се каже на избирателите, ако не ви харесва думата джентълменско споразумение или разговор, нека да измислят умните друга дума. Първото нещо, за да си джентълмен, трябва да си спазваш думата. Истината е, че ние си нямаме доверие между партиите. Какво отговаряте на господин Борисов на неговото предложение? Ще видим след изборите твърдо не или твърдо да? Това, което му отговаряме, е да се замисли каква е дефиницията на джентълмен. Борисов очерта допустимите и недопустимите варианти за партньорство. Да. Кои са вашите естествени партньори? На кого още сега преди изборите подавате ръка? Естествените партньори са тези, които бяхме с глобката. Плюс БСП и ИТН. В момента ДПС е на две. И двете ДПС-та ли? Хайде да ги оставим ДПС, да видим как се регистрират, какви резултати ще постигнат на изборите и тези 20-20 и няколко депутата от едните или от другите, ако се регистрират, надали ще са решаващи, ако другите имаме решение предварително. ППДБ очертаха фигурата на идеалния премиер, равно отдалечен от партиите, икономист или юрист. Държат да има общо национална програма. Слагайки една такава общо национална програма за бъдещето и за младите на масата, аз вярвам, че много трудно ще е за която и да е партия да каже не сме съгласни. Ето, не искаме партиен премиер. Иначе тези политически залагалки, маркетингови трикове, които се случват отзад, единственото, което правят, е отвличат вниманието от реалните проблеми на хората. ГЕРБ ще избухне, защото ГЕРБ иска да има самостоятелно правителство. Само че резултатите от изборите, ако го позволят, ще го правиме. Ако не го позволят, трябва да имаме отговор Б, отговор С. Безспорно съм най-успешният премиер. Аз мисля, че три пъти ми е достатъчно. ГЕРБ го желаят.
Да, ДПС беше в сглобката, каза Борисов, а на въпроса защо и БСП вече е потенциален партньор, въпреки че имат решение, което не го позволява, лидерът на ГЕРБ отговори. Това имаме сега в парламента. Изключената от БСП Корнелия Нинова реагира. Закачи си скалпа на БСП на колана също, както на много други партии. Да припомня, че доскоро на конгрес на ГЕРБ беше прието, че БСП е абсолютно неприемлив партньор. Какво се промени от това изказване до сега? Едно единствено нещо. Не съм председател на партията. Затова, поне от един месец ви говорим, че става въпрос за предателство в БСП, за преврат. От БСП Обединена левица отговориха. На провокации, на предизборни въдици няма как да се хващаме. БСП повече няма да върви след събитите. Ако влизаме в тези избори с предварителни пазарлъци и оговорки, кой с кого да управлява, от това следва само едно. Следващи парламентарни предсрочни избори. Във Фейсбук лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов определи като импровизация всякакви изказвания на всякакви политически лидери за сключване на коалиция след изборите. Трифонов не е разговарял с никой от лидерите. Аз разбирам, че господин Борисов се опитва да е сигурен, че ще управлява, но трябва да минат изборите, след това трябва да се види най-важно каква ще е програмата и кой ще изпълнява. Възраждане не беше сред посочените от Борисов потенциални партньори. Нямам нищо против да вземем ГЕРБ като патерица след изборите. Гледам, че вътре в партията имаме хора, които са склонни да правят колаборации с Пеевски и с всеки един друг, така че не, това е в рамките на шегата, естествено. Трябва да има политики. А не с този мога, с онзи не мога. Ние не сме за продан. От парламентарната група на ДПС и независимите от движението не коментираха. Проектозаконът за чуждестранните агенти, внесени в парламента от Възраждане, предизвика скандал между политическите сили. Тези текстове определят как финансиране по линия на обучение, социални и граждански проекти, които надхвърлят 1000 лева, ще определя български граждани като агенти и ще ограничи техните права на труд и участие в обществения живот. От Възраждане твърдят, че законопроектът им стъпва на закон, приет в Съединените щати в началото на миналия век. В последните години такива закони приеха Русия, Грузия и Унгария, където Европейският съд за правата на човека го обяви за противоречащ на правото на Евросъюз. Днес от ГЕРБ, ППДБ и ДПС на Пеевски обявиха закона за проруски и призоваха да не бъде подкрепен. От ИТН смятат, че проектът на Възраждане има нужда от корекции. Според вносителите на законопроекта, чуждестранен агент би бил този, който е получил парите за обучение, семинари, образователни курсове и програми, социални дейности и проекти. Изключение правят дейностите, финансирани със средства от Европейския съюз, извършени от организации, занимаващи се с религиозна дейност, спортни клубове, застрахователни дружества, финансови институции и търговски дружества, които действат под лицензионен режим. Възраждане се опитва да прокара закона за чуждестранните агенти в четвърти пореден парламент. Законът предвижда санкции само единствено в случай, че не бъде спазван. Тоест няма санкции за тези, които ще бъдат чужди агенти. Няма санкции за тези, които ще получават финансиране от чужбина. Но има санкции, ако те не го обявят и ако това, което правят те, не бъде обявено. От ГЕРБ и ППДБ се обявиха против с аргумента, че законът е недемократичен и проруски. Уважавам колегите от партия Възраждане, но нашата пъпна връв е с Европейската народна партия, с Евроатлантическата общност. Тези, срещу които се внасят тези промени, са наши партньори в глобалната, бих нарекал битка с популизма, с войната, с всичко, което се причинява в момента в света. Това е нашето място там. Затова категорично ние няма да подкрепим подобен закон. В този закон, приемо на Възраждане, всеки българин, който получи 1000 лева от чужбина, става автоматично чуждестранен агент. Нашите студенти, които получават стипендии, стават агенти. Учени, които получават някакви, нали, програми с печели от други университети, стават агенти. Културни дейци. Всъщност Възраждане това, което прави, е взима закона на Путин преди 12 години, вкарва го в България. Русия се опитва да го изнася. Председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски заяви в позиция, че Възраждане провокира демокрацията с руски закон бухалка срещу медии и неправителствени организации и призова парламента да го отхвърли категорично. Костадинов не се съгласи с твърдението, че законът е проруски.
Законът е почти едно към едно преписан от американския закон за регистрация на чуждите агенти. Този закон е приет през 1938 година, работи до сега. И работи изключително добре. От ИТН не смятат, че този закон ще стигне до пленарна зала. Това е поредното предизборно нещо, което прави една партия в момента Възраждане. То няма време това нещо да влезе, да мине през две комисии и две четения. Иначе съм го чел, как да се изразя, много неща има за оправяне. БСП за България отказаха коментар. Сега към водещата международна тема. Дебатът между кандидатите за президента Доналд Тръмп и Камала Харис. 8 седмици преди президентските избори в Съединените щати, при почти изравнена подкрепа на избирателите. Претендантите за Белия дом, сегашният вице-президент Камала Харис и бившият държавен глава Доналд Тръмп влязоха в телевизионен дуел. Телевизионният дебат се проведе в Филаделфия и се излъчи по телевизия ABC. Основните теми, по които Харис и Тръмп сблъскаха позиции – икономика, аборти, миграция, войната в Украина. Дебатът е първи между двамата и вероятно ще е единствен. И двата лагера твърдят, че техният кандидат е спечелил телевизионния дуел. Данните до момента сочат, че в Пенсилвания, Мичиган, Уисконсин, Невада и Северна Каролина Харис води със средно 2 пункта. След дебата обаче Тръмп е съкратил разликата в Джорджия и Аризона. А повече за медийния сблъсък, на който се залага да убеди избирателите и привлече гласове на колебаещите се, от Биляна Бонева. Не е само първи дебат. За тях това е първата им среща. 90 минути телевизионно шоу, наситено с лични нападки. Тя е марксист. Всички знаят, че тя е марксист. Баща е преподавател по марксистка економика и той я е научил добре. Ще забележите, че хората си тръгват от неговите митинги от изтощение и скука. На нейните митинги хората изобщо не ходят. Нямат причина да го правят. Дебатът придоби измеренията на словесна война по темата за икономиката. Въпросите, които най-много вълнуват американските избиратели. Тръмп обвини управлението на президента Байден за високата инфлация, заради която хората не могат да си купуват основни храни. Вижте, икономиката ни е ужасна заради инфлацията, която е известна като унищожителя на страни. Камала Харис представи икономическата си програма, но не защити достатъчно позициите си, както очакваха поддръжниците й. Доналд Тръмп ни завеща най-голямата безработица от времената на голямата депресия. Харис и Тръмп обсъдиха конфликтите в Украина и в ивицата Газа. Според кандидата на демократите, конфликта в Газа трябва да приключи незабавно с сключването на сделка. Тя мрази Израел. Ако тя стане президент, смятам, че Израел няма да съществува след 2 години. За Украина Тръмп увери, че иска да спре войната. Ако Доналд Тръмп беше президент, сега Путин щеше да седи в Киев. Една от водещите теми в предизборната кампания на Тръмп е миграцията. В дебата той заяви, че в Съединените щати са били допуснати много хора от затвори и заведения за хора с психични отклонения. В Спрингфилд ядат кучетата на хората, ядат котките, ядат домашните любимци на хората. Ето това се случва в нашата страна и това е срамно. Твърдение, при които опонентката на Тръмп трудно сдържаше смеха си. Камала Харис се разсмя бурно и на темата за абортите. Ще разреши ли тя абортите в 8-я, 9-я, в 7-я месец? Хайде, стига! Защо не зададете този въпрос? Защо вие не отговорите на въпроса? Ще наложите ли вето? Това е проблем, защото според решението Роу срещу Уейд могат да се правят аборти в 7-я, в 8-я, в 9-я месец. А може би и след раждане. Наложи се модераторите да се включат, за да оборят твърдението на Тръмп. Няма щат в тази страна, където да е законно да се убива бебе след раждането му. След дебата Доналд Тръмп се отби в залата с журналисти. Знак, който беше разчетен, че той се притеснява от изявата си. Пред Fox News обаче Тръмп заяви: «Ние спечелихме дебата». Няколко часа след дебата, когато Съединените щати усъмнаха със спомена от преди 23 години за най-кървавите атентати в историята на страната, двамата кандидати за Белия дом отново се срещнаха в Филаделфия.
на възпоменателна церемония за жертвите на атентатите от 11 септември. У нас пълна забрана за продажбата на прах, рекламиран като алтернатива на енергийна напитка. Решението е на Комисията за защита на потребителите и по препоръка на Министерството на здравеопазването. Продуктът незабавно трябва да бъде изтеглен от пазара. А дали се спазва забраната, ще следят проверяващи. Така нареченият енергиен сниф стана скандално популярен в края на август, когато певицата Диона публикува в социалните мрежи рекламен клип, който предизвика асоциации с употреба на наркотик. Още по темата очаквайте в централната емисия по света и у нас. Допълнителни ограничения налага БНБ за отпускането на ипотечни кредити за домакинствата. Търговските банки ще финансират не повече от 85% от стойността на жилището, а месечните вноски ще бъдат до 50% от месечния доход на кредитополучателя. Централната банка налага и максимално ограничение от 30 години за срока на заема. Новите изисквания ще се прилагат от 1 октомври тази година, посочват от БНБ. Мерките са следваща стъпка от политиката на регулатора за оценка на рисковете в кредитирането, като се отчита, че продължава ускоряването в отпусканите кредити и през второто тримесечие на годината. Поройни дъждове в Североизточна България. В Белослав обявиха частично бедствено положение след поройните дъждове там. Влачени от дъжда, наноси, растителност и отпадъци са затлачили отводнителния канал там и водата е преляла. Наводнени са няколко имота. Как се справят местните власти? Включваме сега Деян Михайлов. Деяне. Добър вечер. Към момента ситуацията в Белослав се нормализира, но адът започва точно в 4 часа, когато над града се изсипва огромно количество дъжд. Дъждът е изключително интензивен и това вдига нивото на отводнителния канал в Белослав. Ситуацията става тежка на улица Иван Вазов, където заради изхвърлени строителни отпадъци и растителност се образува своеобразен бент. Водното ниво се надига и водата прилива. Тя залива пазара, рибния пазар в град Белослав, като събаря тухлена стена, а след това се отправя и към близките къщи и наводнява техните дворове. Тук наводнена е и част от главната улица, както и някои къщи, които се намират зад мен. Добрата новина е, ако изобщо има добра новина, че няма жертви, нито пострадали. Наводнени са единствено дворовете на хората, но не и техните жилища. Още днес представители на общината, на пътното управление и доброволци се заеха с почистването на калните наноси в града, като тази дейност ще продължи и утре. Вижте сега какво каза пред нашата камера една жителка на Белослав. 3:30 излязах да гледам дерето и вече в 4 часа водата мина отсам. И вече няма. Прибрах се и гледаме какво става. То си идва водата оттам, отгоре. Страшен дъжд беше. И това е. Почна да се пълни. Тухлите паднаха и почна водата да излиза над парапета, който го няма вече там. Това беше страшен дъжд. И отгоре, където идва дерето, идваха клони вече, идваха дъски. От общината увериха, че описването на щетите ще започне възможно най-бързо, още утре рано сутринта. Разбира се, ще има компенсации и за пострадалите жители на Белослав. Даяна, благодаря ти за тази информация. Сега отиваме на терена на спорта. Радостин Любомиров е вече тук. Здравей, Радо. Добър вечер и от мен. Най-добре представилите се наши спортисти на летните олимпийски и параолимпийски игри в Париж, както и техните треньори бяха отличени на церемония в Министерския съвет. Те получиха своите награди от министър-председателя Димитър Главчев и министър на младежта и спорта Георги Глушков. Шампионите от Париж Карлос Насар, Семен Новиков, Магомед Рамазанов и Рожди Рожди бяха в центъра на вниманието, а златният медалист в вдигането на тежести получи специален подарък от премиера Димитър Главчев. Знамето, което министър-председателят развяваше по време на триумфа на Насар в категория до 89 кг. Това е много ценно за мен. Този човек ми показа уважение първо, че дойде в Париж да гледа моето състезание и да ме подкрепи. Второ, че
отново имам специален подарък от него. Всички наши спортисти, класирани до 8 място на летните олимпийски и паралимпийски игри, ще получат премии от държавата. Златните медалисти по 250 000 лева, сребърната Боряна Калейн 200 000 лева, а бронзовите Божидар Андреев, Кимя Ализаде и Хавиер Ибанес по 150 000. Премирани ще бъдат и треньорите на състезателите. Всички вие накарахте българите да се чувстваме горди с вашето представяне. Всеки, който поне малко се занимава със спорт, знае какви усилия са необходими, колко тежък е квалификационния цикъл, пък камо ли да постигне вече, да стигне върха. През последните два месеца ни изпълнихте с гордост и радост. Накарахте да се чувстваме щастливи. За мен това са най-силните олимпийски игри в новия век. Вие доказахте, че сте много силни българи, че сте много талантливи, че сте много амбициозни. По време на церемонията от името на спортистите говори първата българка с медал от индивидуалната надпревара по художествена гимнастика от 1988 година насам, Боряна Калейн. Истински съм щастлива, че даваме добрият пример на младите хора, как трябва да се случват нещата, че всичко става с много усилия, труд, вяра и любов. Радвам се и се гордея, че мога да съм българка. А след успехите в Париж, спортистите ни вече гледат към следващата цел – игрите в Лос-Анджелис. Това мотивира мен да повторя същото в Лос-Анджелис, същия резултат. Амбициите са все по-големи. Идват европейско и световно първенство. Надявам се да повторя успеха и в Лос-Анджелис. Андрей Петров е новият изпълнителен директор на Българския футболен съюз. Станислав Тодоров беше утвърден като председател на съдийската комисия. Решенията бяха взети по време на днешното заседание на изпълнителния комитет на футболната ни централа. Българския футболен съюз, изобщо българския футбол беше 3 години във война. Трябва сега всички хора се успокоят, да разберат кой е новият президент, да почнем да подобряваме приема нещата лека по лека, за да можем да поставим една основа, където в следващата година ще можем да направим промените, които вече искаме генерално. Когато човек иска да прави промени, те се правят точно когато трябва, а не защото някой иска или трябва да показва нещо на някой. Така че работим от първия ден в тази насока да променим нещата към добро. Още спортни новини в емисията малко преди 21. Така емисията завърши. Довиждане от екипа ни. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.